Oh my god. I just caught a freaking hand. Този рибар пребледня в мига, в който осъзна какво е уловил. Мъжът, който прекарваше неделята си спокойно. This is feeling weird. What the hell is that? What am I looking at right now? Както винаги, риболовствайки, не можеше дори да си представи какво се е закачило на куката. I don't even know what to do. I don't even know what to do right now. Ужасът се надигна в него и по гръбнака му премина леден хлад. It's got like duct tape or something on it. It's heavy too. Like why the hell is it so heavy? I don't know what to do here. Why is there duct tape on it? I'm hoping this is fake. В реката, в която той ловеше, и преди бяха намирани странни неща, а през 2022 година там бе направено дори шокиращо откритие. Това само засили страховете му. Oh my god. I can see fingernails. I can see freaking fingernails. Докато напрежението растеше, той реши да се приближи, за да провери по-отблизо дали е истинско. I'm scared to touch it. I'm seriously scared to touch it. Внимателно повдигна въдицата и бавно протегна ръка, за да се увери в истината.